Аз наистина не разбирам защо тази съпротива срещу реформата в политиките по отношение на хората с увреждания. Индивидуалният подход, индивидуалната оценка има абсолютно пожелателен характер. Препоръките нямат задължителен характер. Личната помощ е маркирана с едно изречение и няма никакви гаранции, че тя ще бъде предоставена. Политиките по отношение на помощните средства и медицинските изделия не се променят. Дава се 6-месечен срок на двамата министри на труда и социалната политика и на здравеопазването да предложат промяна в финансирането. Все едно е кой ще ги финансира. Важното е хората да получат помощните средства, но това го няма. Няма задължителен характер осигуряването на достъпна среда. В този закон, в този проект няма нищо. Освен допълнителната финансова подкрепа, която е в малко по-голям размер на хората с увреждания. Те имат нужда от тази финансова подкрепа, но те имат нужда и от подкрепа да живеят нормално. Разбира се, че продължаваме с протести. Просто това е недопустимо. Ние не можем да пуснем такова нещо на хората. Какво има да обсъждат при положение, че ние искаме реформа, голяма реформа, а такава няма? Настояваме варианти 1, 2, 3 да си поемат ангажиментите и отговорностите към хората с увреждане. Не може само МТСП да изработва закон, който трябва да е основата за политиката с хората с увреждане. Това е и това го искаме години наред и се правят, че не ни чуват. Министерството на здравеопазването, Министерството на образованието и на науката не присъстват в работата закона. В момента се опитват да се измият ръцете с единственото министерство, което се опитва да работи закон, което не е само в неговите правомощия.